Здрасти! Аз съм Яна Славчева. В момента съм Software Development Manager в Софтуерния университет и ръководя екип от няколко програмиста, сме почти десетина, и пишем на C-Sharp. Занимавам се с програмиране от началото на 2014 година, като участвах в първия випуск по Софтуерния университет. Според мен един програмист е добър, когато той влага сърце и душа в работата си, има истинско желание да разреши проблемите, които са му поставени, а не просто отбива номера. И разбира се, вече към технологичната част, трябва човек да има желание да достави качество, независимо колко време ще му коства да го достави това качество, и да мислим постоянно как можем да подобрим кода, в който стъпваме, да напишем възможно най-добрия код, на който сме способни, или да сме готови да питаме когото трябва, за да подобрим този код. Защо избрах да пиша на C-Sharp? В софтуни имахме така досег до няколко програмни езика, които учихме още от началото на нашето обучение. Избрах да се развивам в посока C-Sharp, защото езикът е много подреден. Обичам подредените неща. Езикът има голям потенциал, развива се доста активно последните години. Вече става все по-достъпен за повече хора и смятам, че е един много перспективен език, на него се пише много приятно. И да, можеш много неща да напишеш на него. Смятам, че C-Sharp е подходящ език за начинаещи програмисти, защото това, че той е строго типизиран, ни позволява, ако в бъдеще решим да учим друг език, който не е строго типизиран, преходът ще ни бъде по-лесен. Пример бих дала с нормалните езици, с английски и български, например, и падежите в тях. Ако един американец учи български език, на него ще му е по-трудно, отколкото на един българин да научи американски, защото граматиката е една идея по-проста. По същия начин, ако започнем от строго типизиран език и преминем към друг език, ще ни е по-лесно, отколкото обратния преход. Един вид научаваме повече и след това ни е по-лесно да премахнем част от това знание. Ако сега се колебаете дали да започнете да програмирате или не, бих ви посъветвала да опитате. Защото докато не опитате, няма как да знаете дали това ще ви хареса или не. И като всяка друга професия, смятам, че е важно това, което правите, да ви харесва. И под да опитате, нямам предвид да гледате видеа, имам предвид да пишете код. Така че пробайте да пишете код и ще разберете дали това е за вас. А относно технологията, дали ще е C-Sharp или някой друг език, всеки език има своя чар, така че намерете този, който ще спечели вашето сърце.